Васко, тук сме се събрали сега. А грозди държи ли да всяка? Ще идеш ли грозди? А? Дай да ще грозди. Аре, яш бе. Яш грозди. Ще грозди. Стане? Аре, я да отворим. Ай, хубаво, дай. И тебе чай. Ела. Дай го отворим. Аз я тук, бе. Я тук я до мене. А да не гледам тук, Стане. Няма, аз го разпакувах. Какво го направи? Ей, ба! Не, нямаме чаша, бе, Стане. Ето е, Васко. Щом Васко има, добре, аз ще срана. Дай, съпвай. Така, дай. Охо, виж това е бил работа. Ай, стига. Айде, Васко, ти. Браво, Васко. Васко, много сериозно, виж. Зайка, държи с хлебите. Сега се го околизираме този заедно. Не ще ги рози. Айде, къде. Васко, на здраве. Добре. Стане? Ай, сипи си, ще кажа да направим такъв фаст. Я фани малко по моята чаша. Фани тук и се отвори Red Bull-чета. Оп. Стане, на здраве. Ай, Айде. на здраве. Каля? Аз казвам сме цял живот. Айде. Имаш ли огънче? Да, Супер, бе. чакай. Аз няма да мога да такова. Дай. Стане? Ти ще ми дадеш огънче? Ще да виж, да му дам това да палиш? Не ще. Дай още малко. Вече тази работа не е като на работа. Ай, стига, като не е ван работата, рече. Да. Значи не е ван работата, му помня работа, разбираш? Ще само преди си говорят, коли минават, бе? Вземи си, хапни си. Каля си грози? Не. Вземи си, няма проблем. Я дръж са това. Просто няма ли пи такова, бе? Вино. Каля, я дръж малко това редбо. Ще спиеш малко. Не. Добре, да не се притесняваме. Няма. Това знак ли се казва? Оля, ходи. Холи. Това дръбно. Кое е това? Това чай ще избяга това древното, виж, той от порото се изплашва. Кристиан, де така ще го души, бе, орчет? Няма. Дай белия цунка, черна, дай да ми цунка, дай. Все, леко е, леко е. Няма. Няма, не се обичате. Няма те за вече. Много си сериозно е, Кристиан. Много ти казвам. Още грозич? Да, още. Вземи си, хапни си. За вас много хубаво, бе. Откъде си го снимал? Така го викам. Браво, супер. Не ще притесняваме, значи. Не. Добре. Утре пак работа там, бъде. Томбовата се тега, май чух утре вечер. Утре призна? Не, утре през дена, на обяд. В единица много хора си има. Ай, стига. Да, тази томба вече 3 месеца говори за нея. И всеки като който ме види, каква е тази томба, Няма какво да представлява тази томба. Голяма награда ще да има. Да. Такова, някакви по-малки ще има ли? Не. Да, на грозда от нас. То това с такова, мани от това. Хубаво е. Сега ще редво. Не. Взем пини малко. Хората са кой, нали си са братя, кой кой, вие си братя. Брат ми. Питат ме Чакай, някакви да бегна. въпроси, Жония, бе. Кой те пита, бе? Жония, бе. Криминал не. Да, бе. Цялата работа не е от така. Вино ще да го Върви, ако мислиш. Само желание да имаш този живот. Дръста малко, аз така. Васко, гледай какво става, грозди, мрози докара. Аната на сирона. Казвам, че още Я Васко. седмици, ако искаш, бе, тук. Това е всяко. Може ще тръгнем да бяга, виж го. Да, бе, да е базайка му.